Здравейте на всички! Тази вечер започва финала на световното първенство по футбол между Испания и Аржентина. И аз ще посреща, едно от нещата, с които ще посреща този финал е емпанада. Това е хубав чест на ресторанта, в който работят хора с увреждания в Аржентина. И този ресторант беше лично благословен от папа Франциск. Това е, защото всяко едно добро нещо, което се случва по света, трябва да бъде давано като пример. И освен чрез покрай футболните емоции и мачовете, трябва да бъдем обединявани и от доброто, което се случва по света, и то все повече да се разпространява и да се говори за него.